Разбрах, че идвате от Париж. Как се казвате? Казвам се Стоянка Чейкова. Идвам от Париж, вече на 29-ти пристигнах в София и веднага съм тук пред народа, защото съм възмутена. Първо, гледахме докато беше белия автобус, след това имаме затъмнение. 4 дена нямаме никаква телевизия след това, българска да гледаме. И съм възмутена, защото всичко, което се прави е задкулисно, всичко, което правят е против нас. Ние сме гласували, а ние сме в изолация. Как така сте спрели българската телевизия? Кой го е спрял? Спряна е във Франция, не ни предават българската телевизия. Искам да знам защо е спряна. Никой не ме отговаря. Попитах тук от телевизията, казаха, не знаем. БНТ не се предава. Било смяна на нещо, не знам какво и така. Въобще няма. Странно, как достига информацията до вас тогава? Информация не стига до нас и аз затова тръгнах от Париж и дойдох тук, за да имам информацията. Днеска гледах предаването, не съм съгласна с това, което правят. Въобще не дават думата да се изказват напълно хората, прекъсват ги. Втора точка един път я спряха, пак ще я подновяват. Изобщо се играят с хората. И най-важното, че те гласуваха най-добре да се отидат на 5 август до 31 август да се отидат на море. А вие какво искате да се промени в момента в България? Защо сте тук? Аз искам да се промени в България, да стане България на българите. А не да имаме турски вилаети. Против съм всички областни управители, които не са от български произход. Това е. Не съм рацистка, но никъде в света няма друга партия да управлява така, както тук в България управлява ДПС. Против ДПС съм. Против партията, но не против хората. Имам хора, близки, които са турски граждани и които са против тях. Не са съгласни, но те идват на сила да гласуват, защото ги карат на сила. Това е. Възмутена съм от тяхното отношение, от отношението айде да не говоря за Доган и неговите вилаети, които е създал в България. Не. България не може да се върнат българските църкви да се върнат на турски джамии. И това съм против. Благодаря ви от сърце. Ще напишем утре в интернет, че няма. Пожелавам да спечелят българите, истинските българи, да ръководят България както трябва да се ръководи, както е ръководил Левски и Ботев и всички наши български юнаци. Това е. Така да бъде. На добрите българи, на младите да вземат в ръце държавата и да ни върнат в държавата. Защото аз съм заминала там заради Иван Костов, който ми отне пенсията и ми е свалил от 160 лева на 62 лева. Затова съм там и получавам чужда пенсия. Това е. Благодаря. Благодаря ви за мнението. Всичко добро.